Добре дошли в още един клип на The Wolves. Днес сме отново в Clash Royale. Искам да ви покажа ето този супер Magical Chest. Него го спечелих днес. Преди един батъл беше доста добър. Но също така има и една доста лоша, но в смисъл някой знае колко лоша. Паднах на арена 8, бях паднал супер много копи. Бях 2300, някъде към... Не са малко тия копи, направо бях готов да се откажа от играта, но пък за сметка на това отново се дигнах на купите, които горе-долу бях преди. Мисля да направим два батъла, за да пробвам се кача отново на арена 9. Също така искам да кажа, че що ми се отключи Magical Chest, или ще направя клип как само него отварям и няколко батъла, или ще направя Chest Opening, но ако ще направя Chest Opening, клипа може би ще се забави с един ден. Ще видим. Кога ще кажете, започваме с батълите. Така, сега видим как се справим в първия. Сега играем срещу Никола от Империя Русийци, който е 9 левел. Нещо ми намирисва, че не просто, че е 9 левел, но и че е българин. Ама нищо. Да пробваме малко нашите. Да си видим армията. Охо, няма какво правим. И в смисъл това им беше колата и в момента, щом добавяха Elite Barbarian, всичко може да се обърне във всеки един момент, понеже само да те издебни твоя опонент, че нямаш еликсир, а той има повече, има Elite Barbarian в тестето си. И що ги пусни, ето, например, сега, не знам дали ме оставя, защото ако ме оставя да го бия, много ще му благодаря. Ма като гледам, наистина си оставя опонент лев да матч. Добре, това беше много добре, понеже в смисъл не е голямо предизвикателство за мен, но въпросът ми е да се кача на арена 9. Искам да споделя една моя мисъл за Clash Royale, понеже наскоро нърфнаха пеката, голямата пека, и спамването й става супер бързо за една секунда и вече стана супер опето. И затова добавиха Гоблин Ганка и го добавиха и с него се спира доста добре пека. Лесно може да се спре, това го казах и в първия клип, нали, когато обяснявах, че скоро след 2 дена точно излиза, нали, Гоблин Ганка. Ето днеска ли излезе? Мисля, че да, днеска излезе. Така, нека видим някакъв реплей. Ето този. Ако е този, беше доста интересен, понеже Електровизърда, знаете, че стънтва, а той нашия приятел има Спарки и Инферно Драгън. Инферно Драгъна става силен, когато се съсредоточи на едно нещо и цялата му мощност отива в едно нещо. А тук този приятел доста, така да кажа, че садна. Тук от началото доста добре изигра картите. Ще видите по-нататък какво се случва, интересната част. Аз нямам зап, нямам нито електровизър, трябва да използвам повече елексир, за да го спра. Тук той пуска неговия Executioner и приготвя Elite Barbarian-ите. След като ги пусне, аз пускам Valkyria и Fireball. Така. Сега чакаме. Ето пуска тук Инферното.
сега ще пусне и Спарки. Искам само да наблюдавате какво се случва, когато един Електровизърд се присъедини в тази комбинация и направо Електровизърд да прави на нищо Спаркито и Инферно Драгона. Тъй, че Електровизърда е една супер добра карта за контрене на Спарки и на Инферно Драгон. Но още няколко карти. На Болър също така е доста добра. Така тук правим нашия пъш, Селит и Валкирия. Той всъщност не е много наш, понеже момчето от нашия канал, къде е мусаката, или да го наречем Данчо, както му е името. Също така това е негов пъш. Аз го видях от него. На него доста добре му върви играта. В смисъл по късмет доста добре играе. Не само по късмет, даже вече е арена 10. За което е доста добре. А ние сме малко ботове, ама ще се научим и ние да играем. Тук му взимаме тавъра на нашия приятел. Сега, мисля, че ако не се лъжа, ако взимах само с една, да, само с един тавър. Така, тук контрим, задържаме да не обърнем в последната секунда. Тук неговите елит барберени, аз контря с Валкирия и Зап. И това е края на играта, той тук ги клонва, но аз му се смея тук малко. Но нищо. Така. Не искам да става прекалено дълъг клипа. Исках просто да кажа, че нещо ми се пада на Super Magical Chest. Надявам се да има легендарна. Легендарната много се надявам да бъде майнър, защото това тест е по принцип е за майнър, което всъщност е и на къде е мусаката, Данчо. Почти същия дек е, в смисъл той използваше същия първоначално, само че на Inferno Tower беше майнъра. Сега сложи Inferno Tower и на мястото на Електровизър да сложи майнър. Както на него му е по-добре да играе. Не знам, но аз в момента свикнах да играя с електрото и понякога ми е доста от полза, понякога се изнервям, че нервям от това, че му се сплитва демиджа, но няма как да му е изцеля демидж, когато би по две мишени, но нищо. Между другото исках да взема Гоблин Ганка и да направя клип, който играя с него, но никой от нашия канал не го е спечелил все още. Имам един приятел, който го спечели. Даже играхме в Friendly Battle. Бих казал, че не е толкова труден за спиране на един запе, но всъщност е доста добър за контрене на Принц, на Hawk Rider, на малка пека, на голяма пека. Добра карта е, честно казвам. И да, това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате, да се абонирате. И това беше всичко от мен. Чао!